Gaming TV. Днес ще снимаме на Words Mobile. Ще направим едно такова тренировче. В смисъл тренировка. Ето ми ги героите, които съм спечелил за сега. Снежанка я викам на тая, ама слабичка я спечелих я. Ползвах я малко и я видях, че е слаба. Така че сега вие ако играете играта, може да ви е силна, защото вие сте някакви прота, мале как ми свалиха на тоя. О, не, примадона би трябва. Примадоната ми е много полезна ми е примадоната, защото ме регенва. Вие сигурно знаете, не че трябва ми такъв и такъв. Мале какво комбо направихме, но такова. Да изсипе малко. Мале убихме двама. И още един. Окей, сега не трябва примадона вече. Босперът. Искам да ги минавам с по 3. Примадона, бързо. Вижте го това отзад, къде съм ята. Гадното е, че всички бият по него, докато в гръб магиосника там отзад ги набилва. Бързо. Мала, бързо. Слава Богу, оцеля, давай. Мале, как го разцепих. О, спечелих някакъв медал или нещо. Това беше ранкъп. Тук до мен е брат ми. О, бейби. И ме дразни винаги. И добре стана. Само искам да видя тук в клана. Мале, Дидо Ди е в клана, човек. Дидо Ди е в клана. Или някакъв дет се представя за Дидо Ди. Може би се представя за Дидо Ди, но не знам. За какво така зарежда винаги, бе? Бътъпто. Може ме кюпна и това. Това не мога. Значи е тая. Била силна уж. Тя като беше срещу мене, беше много мощна. Ма нещо. Особено Дет Арчера е много мощен. Той е слабо. Дай да сложим един бутвижове Дет Арчер. Примадонката. Браво. Си обичам примадонката. Спечелих някакъв медал. Сега трябва ако го бия, ще спечеля. Или него ще трябва да спечеля, или медала. Сега би трябвало да... Не знам какво да стане. Тия мрежи може би са силни. О, това е добре. Да, е примадона, бързо. Така бе. Бързо. На торнадо. О, най-трябва на много демидж вкарва с неговото такова. Мале, това е примадона. Мале, убихме примадона. О, тук нещо ще стане лошо. Сещам аз. Бързо, примадонката. Така бе. Бързо е, сипвай, няма как. Давай. О, тия се прехвърлиха някакви отзаде, което не е много добре. Примадона. Бързо сега всички отзаде, като се обърнат. Мала. Сипвай. Айде, прецакали се, бе, моето момче. Сега спечелихме медал, може би някакъв.
Ево, лъпнах си най-травена. И Деятарчера, който е силен Деятарчера. Много е силен. Ето е Снежанка. Снежанка. Да видим само в клана Коста. Окей. Искам да видя... Не. Я. Касалчето ще отидам. Ето ми е самият самата. Това ми е 5 левел. Каса апгрейдим. Само да апгрейдна. Окей, пак зарежда като едно. Я да видим. Use. О, не. Help. Я да видим. Искам 3. О, speed up 5 минути. Use. Free. Окей, моето момче. Collect. И тук още малко. Не. Тук пак искат да хелпвам. Аз хелпвам винаги. Е така. Това ще за клипа. Оставете един лайк. И се абонирайте, ако ви харесва. Чао.